Здравейте отново. Пак ни убиха в този замък, но доста неща направихме, докато не бяхме в видеото, защото си мислихме, че сме на видео, но... Явно не сме. Да, но пак взех му айтемите, но пак ни убиха, затова сега тичам натам. Мисля, че и той тича натам. Да, вече съм тръгнал. Опитваме се да ги убием. За сега щърмувахме замъка и доста добре се справиме. Доста къщи взехме, така да се каже. Но изведнъж ни изненадаха и зомбите и такива... Стана штуро! Да, и такива хора и за това ни убиха. Но все пак... Моля, ако има някой, който е заинтересуван, че иска да играе с нас, т.е. да направим заедно видео, просто трябва да ни пише в коментарите как се казва, откъде е и такива неща. Ние още не можем да правим сървъри, но все пак ще пробваме още веднъж. Не, все пак имам приятели, които могат да правят сървъри. Ще се опитвам да правя сървъри, но не съм сигурен дали ще успявам. Но все пак ще се опитвам. Тъпа се до мене. Чакай, не мога, аз съм близо, тук съм при входа. Тук си при входа, обаче мене ме убиват. Аз съм ти взел и айтемите. И едно зомби не е взело айтемите. О, чудесно. О, чудесно. За тебе чудесно. Добре. Ето, взех ги айтемите. Взимай. После ще ги размениме. Включи си магнита само докато ги вземеш. И после няма да мога да спра. Добре. Ето го моя паметник, нещо такова. Гроб. Да. Охо, чукопо книжка! Супер, моя е. Да, твоя е, аз я взех по принцип. Ела сега в някоя тази къща, ела. Защо панталоните са ми при тебе? Защото така, ела. Окей, ако искаш си ги служи. Не, ще ги размениме нещата. Добре, хубаво. Чакай, не в тази къща. В тази двойна чест. За сега, ето виждате колко сме щърмували замъка. Доста сме щърмували от него. Слагай всичко в честа. Извинете. Ама така е. Трябва да сложим всичко, абсолютно всичко. Сега ще взимам. И наистина имаме много легла. Аз имам 1, 2, 3, 4, Трябва само 5, кирката. 6. Аз имах 6 легла, ти имаше 3 легла, нали? Аз имам кирка. Аз искам да се спавам тук, така че ще легна на едното, но както и да е. Нещо е ден. Добре, сега ще взема панталоните ми къде са? При мен са, аз си ги сложих, да. Еми, дай ми ги, ето. Това са твоите брони. Добре. Я ми ги фърли направо. Другите си мои брони. Еми, да. Ето. Тук трябва да имаш, да. Какви стия? Бинсталк. Какво е това? Сега аз взимам печките. Взимам дървата, камъка това, ябълките, цялата храна аз я взимам. Аз ще дам после, ако искаш. Марти? Да. Ще се бием ли? Добре, имам предвид замъка. Ще се биеме все още, обаче... Ето го трона. Чакай, бе! Спокойно, нямам зомбите тук вече. Подредих си нещата много бързо и лесно. Добре, как да се кача кой? Крис, върни се за айтемите ти. Защо аз ще си го ставя тук, докато превземем по замъка и после ще си ги... Охо, намерих как да се качим горе. Ето го тук трона. Да, ама оттам не можеш да се качиш горе, ела тук. Чакай. Няма ли някъде капани и нещо такова? Не. Явно не е като това. Замъка, този е хубав, доста голям. Нагоре със сигурност трябва да има още такива хора. Добре, ела тук, ето.
Така, лампи, добре. Тук за сега няма нищо. Чакай малко. Аз имам факли, вече съм си взел. И тук в горния етаж няма нищо. Има още стълби нагоре. Знам, видях ги. Просто ви карам за да ви взрива нещо. Стреснах ли те? Не! Това ме стресна! Слиза надолу! Няма как да се справиме! Крис, слиза надолу! Трябва да сгубя това! Убий го! Биеш го, обаче те са 10 човека! Ние сме двама! Знам, че звучи като страхливец, но... Всеки човек... Готово? Ето, само трябва... Стой! Имаш ли храна? Стой, не дей! Моля те, не дей! Един е с щит. Те си говорят. What the fuck? Да, сериозно са символи си говорят. Вие зрители виждате, нали? Ей, чест! Трябва ми лък от някъде. Ако знаеш какво открих. Намерих чанта! Радица. Да, и храна! Супер! Дай малко неща. Добре, вярвам, че това ще ти потрябва. Чантата ми трябва. Ето ти чантата. Тук май има човек. Не, няма. Къде е чантата? Ела ти оставя в това. Виж какво откриха. Да ме броня. Добре. И ето. Хляба ще седи при мене. Това ще седи при мене. Добре. Вижте какво прави чантата. Пренасяте неща в нея. Добре, ама... Какво беше това? Крипър! Омага. Оставя на много малко хъпа. Не хъпа... Живот, да, хъпа, живот се тая. Мъркото ще ми трябва. Така. Омага, още един. Той слезе надолу спокойно. Готово. Чантата, вижте сега, чантата му да поставите и тя ви защитава също. Но май предпочитам май чантата, защото тя ви защитава повече. Добре. Чакай. Подготвен ли си? Чакай, аз да се защита, да си възстановя кръвта. И аз. Че ми се възстановя. Крипър! И мен ме стресна. Крипър. Бой. Да. Моли! Тапанар. Долен. Маршев. Гадък. Шатъв. Ау! Ей! Помощ! Тъпа се до мене бързо! Тъпа се! Готов. Аз умирам буквално. Къде си мираш? Ти ли ги взе? Да, взех ги. Добре, аре да ходим да... Уау! Постана! Омага! Сори, не бях тук. Не бях тук. Да казвам ти, не бях тук, ти пак ме удръжи. Те си говорят, видя ли? Един я го убих! Омага! Видяхте ли, драги зрители, колко са силни тея? Да! Спечелихме! Не си че изкофях. Аре да ходим пак в една стайчка. Чакай, стой, да ти дам нещата. Аре горе, защото... Добре, аз чакам те горе. То златния слезе отгоре, нали? Не, тук дойде. Омага! Сигурно сме пропуснали. Не, от тук дойде. Да бе, аз тук ти казвам. От тук, да. Добре, аре... Ето, дръж. Ела за нещата. Да бе. Сори. Що е? Имаме Fire Essence! Ей! Всичко ти давам. Аз нямах абсолютно нищо. Всичко бях си прехвърлил, освен може би имах една кирка. Трябва ми нов меч. Чакай, че съм взел някои неща. Спокойно. Пълен ли си? Не.